Първото се участие Blackburn беше елиминиран от Трелеборг през 95-та година. Отборът се включи в Шампионската лига, защото беше първенец на Англия и се провали. Завърши на последно място в предварителната група. Сега обаче какъв неприятен момент. 1-0 за гостите резултата. Вратаря Стоян Колев беше неподготвен за това изпълнение. Истински шок на стадион Българска армия след далечния удар на Дейвид Томпсън. Ето това не трябваше да се случва. Дейвид Томпсън открива резултата в мача след половин час игра. Студен душ наистина, гол от нищото. Ето как Остен Стас с глава свали топката. Удар на Томпсън, докосна с ръка топката вратаря Стоян Колев. След това и десния страничен стоп не му помогна в тази ситуация. И Блекбърн открива резултата. Сега отново гостите са на ход. Топка към Андикол. Няма засада. Това е много неприятно подаване към Остен Студ. Гол. И това е 2-0 за Блекбърн. Това е най-неприятният развой, който можеше да има този матч. Блекбърн повежда срещу ЦСКА с 2-0 на стадион Българска армия. И прави задачата на армейците направо невъзможна. Егил Остенстад, автор на гола. Подаването на Тугай към Андикол. Тук имаше съмнение, че той е зад отбраната на червените. Коло чукна леко към норвежеца Остенстад, който отбеляза втория гол във вратата на Стоян Колев. Това вече наистина прави задачата на ЦСКА изключително трудна, направо невъзможна, защото армейците трябва да отбележат 3 гола във вратата на брат Фридъл. Сега отново трябва да внимаваме Демиен Дъв, гол, и това е 3-0 за Блекбърн. Истински шок за отбора на Стойче Младенов. Студен душ на стадион Българска армия. Демиен Дъв с трето попадение в матча. В 57-8 минута, ако трябва да отбележим, че предишното на Остен Стад беше в 56-та. Да, 57-ма. Гъргоров изпълни пряк свободния удар и веднага изчистена топка. Велизар Димитров отдясно е Светлио Петров. Задържа топката Петров, ще успее ли да центрира. Прави гол. Гъргоров с глава и това е гол 1-3. Всички е Емил Гъргоров отбелязва попадение във вратата на брат Фридъл с глава. И с самочувствие хвана топката в ръце и я сложи на точката в центъра на терена. Имахме нужда от тази глътка въздух. Имахме нужда от това попадение. Центрирането на Светослав Петров и гола на Емил Гъргоров за 1-3. 66-та минута. Емил Гъргоров намалява преднината на гостите. Много добре е, че червените се окопитиха. Върнаха едно попадение и вече търсят и второ. Внимание сега. Агналдо и това е гол. ЦСКА отбелязва втори гол във вратата на брат Фидел. ЦСКА 2, Блекбърн 3. Резултатът на стадион Българска армия. Бразилецът Агналдо с попадение за ЦСКА. Първо за него в европейските клубни турнири. 3 минути до края. Гъргоров. Агналдо очаква подаване. Добро центриране. Сега Велизар Димитров подкара си силно топката. И това е дуспа за ЦСКА. Дуспа за ЦСКА, която може да донесе възможност за истински обрат. Още веднъж повторението. Велизар Димитров и нарушението, което извърши срещу него Лукас Нил. Алон Ефет посочи бялата точка. Около 2 минути преди края на редовното време, шанс за червените да изравнят резултата. Брат Фридъл в рамките на вратата. 31-годишният страж. Срещу него
дребничкият Емил Гъргоров. Удар на Гъргоров, гол и това е 3-3. ЦСКА изравнява резултата в матча и е на границата на невероятен обрат. Трябва ни четвърти гол, за да стигнем втория кръг на турнира за купата на УЕФА. Силно изпълнение на Гъргоров, усете посоката брат Фридъл. Топката дори докосна ръкавиците му, но влетя в мрежата. ЦСКА, Blackburn Rovers 3-3.